맛있는 호주산이 나왔습니다. 그래서 이 제일 것 같아. 소리. 또 같이 생각 미나네. Още една. Той го пуска. Пуска за още една. Ало. Скоростта е нова. Аплодисменти, дами и господа! Пиратски румене. Да не дава да ни изненадам, ако ви кажа, че това не е всичко. Погледи на право! Земята, пилотите ще излязат тънките башини и ще се върли за основане, но ще разпочат от част от част. Всяко величество, което въздушно е възможно. Благодаря ти, извести, по вас мнение. Нека наблюдаваме кацането и на двойката МиГ-21. Първи! От павата, следно място, майор Тихомир Резашки. Зоната за публика, където всички ние ще можем да ги видите, да ги питате, да поговорите с тях. Да се убедите, че всички ние, лесите, инженерите... Изглежда на образа. Имаш камерата? Да. Беше ли? Да. Само за 10 секунди. Браво, господин генерал. Поздравление. Добре. Гордеем се с вас. Аз с вас. Може ли? Благодаря. Само да кога се видя момчетката. Ще са героите. Благодаря ви, че бяхте тук. Трогнати сме. Генерал Раде. Моля? Какъв самолет имитирате? МиГ-29, разбира се. Какво попълния страшно на 102 годишни? Авиацията не е само самолет. Нашите ВВС са носител на националния идеал. Те са национална гордост. Тези момчета носят националните идеали, заслужават това, което видяхме днес. Добре ви и аз.
разбира се, аз съм горд с всички този момчета ми ще ВВС. Както ви казах, ВВС е огромна школа. Тя е школа за патриотизъм, тя е школа за организираност, тя е школа за национално достоинство. Ето с този дух България ще върви напред и нагоре. Както изтребители. Добре. Записали? Не, не, не.